тази година нека да бъде по-добра за всички нас. Това беше всичко от предаването Облаче ле бяло. Желая ви приятен следобед с програмата на Национална телевизия СКАТ. Такъв ни бил късметът, това го знае всеки, и хиляди са хора като мен, залутани и изгубени по глухите пътеки, без бъдеще живеем ден за ден. И все пак се опитвам, хей, така да помечтая, децата как се връщат у дома. Но някъде в себе си дълбоко вече зная, отдавна съм останала сама. Там са днес децата ни, там в чуждите страни. Ние крием тук сълзите си, дълги нощи, празни дни. Дълги нощи, празни дни.